на разговора се установи, че всъщност от това нещо няма нужда. Всеки един от директорите на болници, практически всички, нали така, бяха тук, всеки един зададе конкретните си въпроси. Оценявам, че не е през призмата на общото здравеопазване в Пловдив, през призмата на конкретния болничен интерес и всеки един такъв въпрос намери своя отговор. Няма притеснение в болниците и в лекарите, няма притеснение в принципалите, съответно държавата, частните собственици, общината. Разговорът е ясен, чист и е подреден и обективен, което е най-важно. Защото аз мога да кажа, че искам нещо, но ако не мога да го обоснова с цифри, с потребности и с нужди, другото означава разхитителство. Новия национален рамков договор от гледна точка на пациентите, как се изглежда? Сега да кажем, това може би е част от разговора, който ще се води в сряда, защото в сряда ние няма да можем да продължим тези срещи в страната, защото аз и екипа ми ще трябва да прекараме няколко часа в парламента, за да изпълним най-важното задължение на едно правителство, да се явява и да отговаря на народните представители в рамките на вот на недоверие. Притеснявате ли се от него? Не се притеснявам. Мое задължение е да се явя и да отговоря пунктуално на всеки един от зададените въпроси. Ще си позволя да избегна отговорите на въпросите, дали съм арогантен. Защото не мисля, че те са предмет на вот на недоверие за здравеопазване. Един от основните аргументи във вота на недоверие е аз ще го оставя това нещо отворено, за да може после, ако искате да минем заедно с вас по таблицата и да се убедите и вие в някакви неща. Един от основните аргументи за вота на недоверие е, че промените в здравеопазването ограничават достъпа на пациентите до здравеопазване. Така чели сте мотиви. Аз го казах вече пред ваши колеги, разчетите на Касата за следващия договорен период, т.е. сега от 1 април до следващия 1 април, които разчети са вследствие на изпълнение. Първо на изводите от здравната карта, второ на изпълнение на националната здравна стратегия и концепцията за начина, по който здравеопазването и политиката здравеопазването трябва да постигат определени цели, а то е да намалим заболеваемост и смъртност там, където тя е многократно надвишаваща средните европейски критерии. Нещата изглеждат така. Най-голямата драма за хората в момента е в доболничната помощ. Всички, и от картата, и от ежедневния ви контакт, вероятно и от вашето ежедневие, вие знаете, че големият дефицит е в доболничната помощ. Тоест мястото, където е ежедневният досег на хората, защото като се стигне до болница, вече трябва да си минал няколко предварителни етапа или да си имал възможността поне. Как разчетите на Касата, респективно политиката на правителството, променят достъпа на хората в доболничната помощ? За следващата година са предвидени над 630 000 бройки повече направления за остри случаи. Тоест най-голямата драма и най-голямото притеснение на всеки един български гражданин, че тези прочути направления липсват. Повтарям, повече от 630 000 бройки направления за остри случаи в доболничната помощ. Т.е. които личният ви лекар може да ви изпише и вие да отидете при съответния специалист. Кардиолог, уролог, хирург, пулмолог и така нататък, какъвто вашия личен лекар е преценил, че се нуждаете от консултация. На фона на това, защото не е само простия преглед при специалист, който трябва да може да бъде заплатен на тези специалисти и да ви бъде гарантиран, че ще е безплатен като здравно осигурени хора. Над 5 милиона, моля ви чуйте, над 5 милиона повече бройки изследвания в доболничната помощ. На кръвни изследвания, на изследвания на основните показатели, свързани с стойността на кръвната захар, т.е. гликиран хемоглобин, глюкоза, кръвно-захарен профил, изследвания на състоянието на холестерола ви, т.е. това, което кардиолозите предвидят от много време, възможността за ясна и адекватна навременна диагноза на липидния ви статус, което води до атеросклеротични плаки и оттам нататък до тежки заболявания. Изследвания на състоянието на урината ни. Над 5000 нови ядрено-магнитно-резонансни изследвания са планирани в доболничната помощ, които вашите лекари ще могат да ви предпишат. Над 95 000 нови гарантирани като заплащане изследвания за един специфичен туморен маркер за рак на простатата. Всеки български мъж, според нашите национални програми, които много ги вее опозицията, трябва над 50 години, трябва поне веднъж на 5 години да изследва този си показател.
защото това е един от бичовете при мъжете над 50 годишна възраст. С тези над 95 000 нови гарантирани изследвания на PSA фактора, ние гарантираме тази обращаемост на всички кохорти над 50 години, че в рамките на 5 години ние ще изпълним заложеното в националните си програми. Същото е и при мамографията на млечната железа, на млечните желези при двете млечни жили при жените в съответните възрастови групи, в които отново нашите национални документи изискват на 5 години, поне веднъж на 5 години жената да мине на такъв мамографски преглед. С количеството допълнителни такива мамографски прегледи, които гарантираме финансово, отново ще може тези кохорти жени на 5 години, всяка една от тях да може, вижте, да й бъде дадена финансовата и организационна възможност. Дали тя ще отиде, вече отделен въпрос. Но ние създаваме възможността всяка една от вас, извинете, да отиде и да направи този си преглед и не дай Боже да може да бъде хванато заболяване в ранен стадий, което е важно и когато е лечимо. Като говорим за детско и майчино здравеопазване, защото много слушам опозицията в тази връзка. Увеличаваме броя на задължителните и на профилактичните прегледи. Ние отново сме разписвали национални програми. Много вя преди 2 години опозицията разказа за как трябвало да се изпълни националната програма за детско и майчино здравеопазване. В тази програма пише, че всяко едно дете от 0 до 1 години трябва да има възможност минимум 12 профилактични прегледа в година. Т.е. всеки